По-бавно да ни изпустим от бивката. Тук трябва да е. Малко е разбит, но се минава. Легендата за трите групи скали разказва, че скалите се превръщат в великани, които излизат от покоя си и защитават слабите. Те крият дълбоки тайни, които само избрани хора могат да разкрият и да получат мъдростта им. Представляват масив от около 10 красиви скални игли с височина 40-50 метра, наподобяващи коли на замък. Образувани са от въздействието на водата и вятър върху варовика. Скалите изникват непосредствено от бреговете на язовир Цонево. Намират се на 4 км от село Спарухово, област Варна, на главния път Айтос-Провадия. Феноменът се състои от три масива. По цялата им дължина са прокопани три тунела, през които минава стария автомобилен